Ами и според мен имаш хипофункция. Лекарства, значи не са ти давали за нея. Да, окей. Лекарства не са ти и нужни. Защото FT3 към FT4 ти е супер ниско. Даже това е било плюс, че всеки ти е казал, че нямаш хипофункция. Защото по критериите, които се използват масово, това не е хипофункция. Но ако изгледаш видеята ми и ако поровиш информация на базата на тях, ако ти е по-интересно, въпреки че аз това го казвам многократно, ТСХ над 2,5 е хипофункция, а FT3 към FT4 под 0.31 също е хипофункция на ниво клетка. И всъщност ако на тебе ти бяха дали хапче, което е FT4 или по-лошо FT3, FT3 към FT4 щеше да ти се стригне още повече във времето. Той щеше да си в още по-голяма хипофункция, количествено. С още много оплаквания, тук още повече. И още по-силни. Не 1 от 7, а 7 от 7. И моето мнение е,